както всяка една изложба, се случи абсолютно спонтанно. Иначе аз в студиото си рисувам цяло лято и картините, а пък скулптурите ги правим още от преди това, защото отнема малко повече технологично време. Точно от това ъгълче тръгна и от тази картина, това пата, което така е може би най-малкият детайл от цялата изложба, всъщност стана символа на цялата изложба. И така решихме да е забавно, да е приятно заглавието. Продължавам да си работя с маслени бои. Тук може би интересното е, че една част от малките картини и една голяма работа са в акрил, който за мен е нещо по-ново и там е различна провокация към мен и откривам, хората ще видят, че е така малко по-различни неща, по-рисунъчни, пак с цвят. Интересно ми е, тук в тази изложба съчетаваме всичките подходи. Маслената живопис, акрила и скулптурата, която е абсолютно нова за мен. Чудаци. Градски пастири, да, това беше заглавието на голямата изложба, която правих преди 2 години в Градска художествена галерия Пловдив. Те първо започнаха просто от едни петна боя в картините, които бяха насложена боя. В един момент взеха да придобиват очи, усти, очила в даден момент и после и бради и така получиха една цялостна форма. Нали, хората ще видят, че и в скулптурата го има и цяла фигура вече. И интуитивно, както всяко нещо в моето творчество, интуитивно, винаги с голяма доза импровизация. Това е начинът да откривам нови хоризонти и все така си прекарвам доста време в студиото. Всичко е ново. Ами да, и галерията, въпреки че е малка, така ме предразполага да покажем това без да стои тежко. Има около 20 произведения, които мисля, че стоят леко в пространството и има разнообразие. Може би ме провокира точно самия материал. Все едно, че самия материал носи някаква духовност в него, някаква друга чистота. И това нещо е ключово при мен и оставам да ме води. Нали, както казваме, е важно всеки художник малък да се е падал на главата, след това всичко вече е лесно. Идва си само.